коли, хора, апартаменти, къщи. И тогава, когато е имал всичко, буквално всичко, това, което всеки един човек би мечтал, живота му прави една изненада. И бизнеса, който е работил години наред, бизнеса, на който се е посвещавал, изведнъж рухва. И този човек, независимо, че е силен, независимо, че няма нещо, което да му отстъпи, той е победител. В живота е бил победител и в един момент трябва да застане на колене. Той почва да се пита какво се случва, дали нещо неправилно към някой постъпи. И въпреки всичко, което му е взел бизнеса, знаете ли, той е бил посветен изцяло на бизнеса, но това, което е нямал е време за семейството си, нямал е време за децата си, нямал е време за нищо, имал е време само за бизнес. И в един момент тези 6 цифрени суми, които ги е получавал и 5 на месец, в един момент стават на прах. И знаете ли, в такъв момент човек може да рухне и не знам какво бих могло да се случи. И аз днес искам да ви запозная с този човек. Точно в 2000-та година той е бил поставен на колене и е трябвало да търси нови възможности. И бих искала да ви представя този човек. Този човек стои сега пред вас. От 2000 до 2005 година този човек търси възможности за реализация. И знаете ли, когато човек е свикнал да работи за себе си, много е трудно да работи на заплата. Много е трудно да работи за някой. Да, опитах се да работя за някой, работих само няколко месеца и разбрах, че това не е моето. Че аз не струвам тези пари, които ми плащаха, че заплатата, която ми даваха, независимо, че беше пъти по-голяма от обикновената заплата, това не беше моето. За мен не можеше да решава някой кога ще почивам, кога ще вървя на почивка, кога ще имам време за семейството си. Просто от 8 до 5 трябваше да съм на работа. Това беше единствения момент в моя живот, когато съм работила на заплата. 5 години търсих възможности, но знаете ли, когато човек търси възможности, трябва да има и средства, които да инвестира. Когато става въпрос за частен бизнес, така ли? Имате хора, които са се занимавали с бизнес. Знаете колко огромни